малко, скъпа, още малко. Напъвай, още малко. Още малко, още малко. Напъвай. Момиче. Момиче. Моля те, майко. Позволи ми да я видя. Жено, не дей! Какво правиш? Дай ми поне веднъж да я поддържа. Само веднъж. Поне веднъж. Позор! Позор за нашето семейство! Татко, моля те! Не! Татко, моля те! Не! Не! Не дей, Катерина, така е по-добре за нея, Катерина! Така е по-добре за нея! Моля те, не, мама! Остави я, Катерина! Мама, моля те!